Какво става, хора? Аз съм Цека Тежди и добре дошли в четвъртият епизод на кариерата ни с Валенсия. Така, преди да започнем, искам да се извиня, че не съм качвал от може би 3-4 дена на нея, но просто нямаше време за нея, защото, знаете, има Food Champions, трябва да си играе постоянно Ultimate Team, за да мога да си поддържаш точките в Division Rivals, в Squad Battle, сега и в да си играеш мачовете в Food Champions и просто не остана време за кариера, но сега ще има време и ще направя един епизод, хора. Така, имаме днеска да изиграеме матч с отборът на Еспаньол и с отборът на Леванте. Днес ще изиграеме два матча, защото виждате, че има последния ден на трансферен прозорец днес, така че ще бъде този епизод, така че може би да има някоя друга оферта да ни пратят. Футболист няма да купувам за момента, хора, може би на полусезона. Не искам да правя повече трансфери, защото два мисля, че са напълно достатъчни. Така че, хора, да започваме. Добре, хора, започваме поред ни матч за този епизод и ще бъде срещу отборът на Еспаньол. Ето го и техният стадион. Явно, че един от стадионите новите е техният и изглежда много добре. Много ми е интересно в момента да игра срещу всеки един отбор от испанското, защото всеки, почти всеки, има нов стадион, който аз не го знам какъв е, искам да го видя, така че ми е интересно да игра в момента срещу всички. Така, ето го и Луис Алберто, страхотен дебют направи, той миналия матч с 2 гола, просто не може по-хубав дебют да направи от този, не знам, освен да беше вкарал хетрик, но 2-0 срещу Атлетико Мадрид с 2 негови гола, мисля, че беше перфектно представяне от него и изобщо от целият отбор. Така че, хора, сега да видим съставът на Еспаньол. На вратата е Роберто, Хермосо, Лопес, Дуарте и Русалес са в защита. Санчес е дефанзивен халби, трябва да е това. Пред него Пиати, Рока, Раус и Мелендо. И напред е... Що ме ради Филипс ли това? Какво прави това в испанското? Добре, хора, това ще бъде техният състав. Не мисля, че има смисъл да показвам нашия, защото вече го видяхте. Така че да започваме. Зрителна топка напреде. Успяхме Габриел Паулиста там да вземе топката. Да видим сега. Пасът ще бъде към Кевин Гамейро, който в 9-та минута излиза сам срещу вратара. Ще успее ли Кевин Гамейро да вкара? Да, прави го. И в 10-та минута 1-0 за Валенсия, хора. След този матч ще си пусна на Ultimate. Трудно. Знаете, играем на Legendary. Бях ви казал, че искам да пробвам да видя дали на Legendary ще ме бият, защото в Squad Battle има матча, където ме бият на Legendary. Но тук така като гледам, най-вероятно ще си пуснем на Ultimate и то не най-вероятно. Следващия матч ще пуснем на Ultimate трудността, така че от другия матч вече ще е поне малко по-трудно от сега. Кондук Бия сега подава към Луис Алберто. Луис Алберто! Страхотен гол на Луис Алберто и 2-0 в 18-та минута. Трети гол във втория си матч вкарва общо трети гол. Три гола Луис Алберто, страхотен футболист, просто изобщо не ме яд, че го купихме. И да, усещам го като по-лесно, така че, хора, задължително пускаме на Ultimate следващия матч. Мисля, не мога повярвам защо на Squad Battle ми е толкова трудно, а тука ми е толкова лесно. Нямам си никаква представа, но продължаваме да играем. Да видим сега, може би една от последните ни атаки. Центриране на задна града, не знам към кой беше пасът, май към Санти мина, но той не успя да стигне до топката и тук някъде трябва да бъде последния съдийски сигнал. Дали ще изчакаме в центрата да се види това, аз ще се опитам още една атака, да видим ще успеем ли да вкараме един последен гол. Пасът ще бъде към Мичи Бачуай, Мичи Бачуай, не успях да бия. Добре, хора, тук приключва първият ни матч за този епизод, победа срещу Еспаньол с 2-0. Хора, сега ще включа на Ultimate трудността пред вас, а да не кажете пак, че нещо. Не са имали нито един удар към нашата врата. Определено беше доста лесно, сега някакво да си говориме. Но се надявам се, че сега като включа на Ultimate ще е по-трудно. Не съм играл до сега на кариера никога. Тоест на тази кариера, от тая има Ultimate. Не съм играл никога на Ultimate. Така че сега ще пробваме. Отиваме, ето, сега ще видите, че си играем и на Legendary. Пускаме на Ultimate, хора, надявам се, че ще бъде нормално. В смисъл, няма да бъде някакво пак лесно, дано да бъде малко по-трудно, отколкото е сега. Надявам се, че ще бъде добре. Така че, хора, да видим дали ще има оферта сега към някой наш футболист, разбира се, ако успея да цъкна там. Така, имаме колко? 5 дена. Последните дни.
Release clause paid from Manchester United. Това няма как да стане. Отиваме сега, трябва да предложим нов договор на Хосе Гая, защото със сигурност няма да го дам Хосе Гая. Така, контракт, negotiation, не знам как се произнася, не ме интересува. Да видим, то не е да видим, надявам се, че ще приеме, да е сега, ще му дам малко по-така хубави парите, да може да приеме със сигурност, защото ни трябва. Не искам да го продавам Хосе Гая и то със сигурност не искам да го продавам на Манчестър Юнайтед. На 23 години, 79 оверал, уникален футболист. Така, това няма как да се случи, релиз клоус няма да имаш ти, приятели мои. Така, да видим сега заплатите. Той взима 30 000, аз ще му дам 43 000 и ще му дам 500 000 като бонус. Надявам се, че така ще приеме, да видим какво ще каже той. That's a fair offer for my client. Добре, Хосе Гая няма да напуска клуба, което е добре, така че Manchester United могат да си го таковат. Няма да бъде, да бъде платена това за Manchester United, няма да бъде платена Release Clause, защото вече той няма, има нов контракт с нас, 4 години ще си бъде още при нас Хосе Гая. Знаете, че имаме принципно ето този Лато, бекът, който виждате в левият ни бек, резервният, който със сигурност ще ни свърши работа, нали, ако Хосе Гая е... Какво правите вие бе сега? Сапа към Лато. Хора, аз май ще направя един епизод отделен, къде ще ходя да им оправя на всички контрактите. Гледайте какво става сега. Сапа за Лато. Вие базикате ли сега? Кой този път? Реал Бети се. Вие сте луди нещо. Добре. Отиваме пак. Този път за Лато. За другият ни ляв бек не знам какво са ни набелязали левите бекове да ни ги купуват. Така. 5 години ти си перфектен бе човек. Има истинското лице, което е много добре между другото. Не знаех, че са му направили лицето. 18 000, ма нямаш никакъв проблем е моето момче. Така, и Лато също няма да напуска. Има сигурно още 7-8 футболиста с Release Clause. Надявам се, че няма да ни плащат през 20 секунди за някой клаузата. Така че ще трябва някой, наистина някой епизод да се захване и да ги махне на всичките, защото това е много тъпо. Така, оферта за Гая. Гая няма да се продава моите момчета, така. Реджек, добре, как мога да им дам Гая за 20 милиона? Ти Арсенал или са луди, или са пияни, не знам. Просто няма как да се случи. Има още 7 часа, казах ви, че футболисти няма да купуваме, поне сега. Ще купим, може би, след втория полусезон, като почне на зимата. Така че сега няма се купуват. Интересно ми е Манджукич, Калабрия, Кристенсен и Сидибе са зели Атлетико Мадрид, така че са взели добри футболисти, което е не е много добре да ви кажа честно. Така, оферта за Нето от отборът на Интер. Защо им е Нето като имат Ханданович, не знам, но Нето със сигурност няма да си ходи от нашия отбор. Последни 3 часа, Манчестър Сити са взели за 100 милиона Ериксен. Това е интересно. Така, оферти към... Добре... НЕ! Мале колко съм прост. Мале колко съм прост, без да исках цъкнах аксепт. Как да го махна? Какво да направя? За колко пари го дадох, бе? Аз съм много прост. Мале дано да пропадне сделката. Човек! Това е защото бачкам с гъбката. Моля те. Yes! Леле майко, как видяхте ли какво щех да направя? Бактита пака съм, добре че му пропаднала сделката. Леле майко, как щех да се да го продам без да искаме. Батита пака съм, заклевам се. Пълен олигофрен. Е така и миналата FIFA, някой бех продал без да искам. Бех цъкнал, не знам кой беше, май ми беше Саули, не знам кой, в Челси или кариерата, не знам с кой играхме. Не, точно с Наполи беше и бех цъкнал, е така, но добре че пропадна сделката, така. Трансферният прозорец затвори, така че няма вече кой да купуваме, какво да правиме. Така, оферта за Хуаме от отборът на Сток Сити, аз няма как да им дам, защото нямаме резервен вратар между другото. Добре, щастлив съм, защото щях да направя голяма простотия. Така че хора, да отиваме към следващият ни матч срещу отборът на Леванте. Започваме хора, втори матч за този епизод, погледнете атмосферата, много яко са го направили. Отборът на Леванте, не трябва да го подценяваме със сигурност, и вече пуснах на най-трудното, на ултимейт трудността. Надявам се, че нали, ще успявам да бия, но и ще падам също така. Няма да ми е лесно
та да мога да бия всички с по 2-3 на 0, което според мен ще е много добре. Те са взели Габриел Меркадо. Или Меркадо принц ми си отишъл. Там аз мисля, че Меркадо беше в Севиля ли беше? Май в Севиля. Аз мисля, че още си е там, значи може би от играта да си го купили. Не съм сигурен, така че мога ми напишете в коментарите, хора. Така. Между другото, миналият епизод на кариерата ни с това, ето тук, или преди малко, имало някаква музика, която е музиката на испанското първенство преди да започне матча. И заради това миналият ни клип, миналият ни епизод, ми го бяха, не знам как да го кажа, бяха го направили така, че да не мога да взимам пари от него. Така че благодаря много просто на EA, че са вкарали там музика. Така че хора, ако в момента чувате само моя глас, а не чувате звука от играта, ще бъде само докато минат отборите и тези работи, защото не искам поне нещо и аз да изкарвам от тия клипове. Не, че е нещо много, но поне нещо да се изкарва. Това е нашият състав, хора, същият като миналият. Може би трябваше да направя една-две промени, но не знам защо не направих. Може би трябваше да пусна Мичи Бачуай напред, защото заслужава да играе и той. Но в другия матч обещавам, че ще го пусна. Така че, хора, да започваме матчът ни срещу Леванте. И да вземе тази първа топка. Да видим сега Кевин Гамейро към Дани Парехо. Дани Парехо. Луис Алберто. Да видим Луис Алберто! Удар на Луис Алберто! В седмата минута какъв гол на Луис Алберто и повеждаме 1-0 на Леванте. Или Левски, както пише горе вляво. Така. Страхотен гол на Луис Алберто. Наистина не вярвах, че ще влезе, защото го бих с нормални удара. Доста рядко вкарвам с нормалния удар. Принципно гледам да е вдрива този финес, който е тайм финишинга, там другите глупости, защото не мога просто да оцелвам вратата. Но тук погледнете какъв гол на Луис Алберто. Видяхте, че играем на ултимейт, така че да не кажете нещо. То Меркадо някак си ми настига така, гледе се, но гледе се с 30 пейс. О, каква грешка тук на отборът на Леванте. Пасът е към Луис Алберто. Луис Алберто, втори гол на Луис Алберто. Луис Алберто, ако ми кажете, че не е добър трансфер, просто не знам, хора. Това му е пети гол май, или четвърти. Значи миналия първия два, миналия един и са още два. Това са пет гола. Пет гола за три матча. Какъв просто сезон прави до момента. Са минали само три матча. Луис Алберто, той няма пропуск, като излезе само срещу вратара. И видяхте каква грешка тук на защитата на Леванте. И ние не прощаваме, защото Луис Алберто прави резултата 2-0. Айде, де, защо не ми сменя с Гая? Охо, не, лошо. Добре, успяхме за малко да изчистим топката. Дани Парехо не го направи по най-добрият начин и тук най-вероятно да. Тук резултата е намален 2-1 в 40-та минута. Дани Парехо тук буквално си му подари топката и изобщо подари тоя гол на футболистите на Леванте. Само не можах да разбера защо. Добре, няма значение. Но наистина всичките голове, които ми вкарват на тази FIFA, като играя офлайн срещу ботовете, са близкия гол на вратарите. Да видим Родриго към Луис Алберто. Луис Алберто ще успее ли да вкара трети гол? Не, страхотно спасяване тук на вратарът. 66-та минута, хора, правиме си смените, защото някои хора се измориха доста. Така, влиза Вас, влиза отпреде Мичи Бачуай и на лявото крило ще влезе героят на Русия от световното първенство Денис Черишев. Така че ще му дадем шанси на него в този матч. Центриране сега. Центриране. Ей, не. 2-2. Тук Хосе Гая или Габриел Паулиста, един от двамата. Не знам дали ще мога още след матча си намери кръка. Погледнете само за какво стана въпрос. Вижте. Да, това е Хосе Гая. Супер. Даниел Вас подава към Дани Парехо. Да видим сега пасте към Хосе Гая. Ще успе ли да центрира той хубава? Пасте към Мичи Бачуай! Защо не я би с глава с едно бе човек? Цъкнах му. Нищо. Атаката ни продължава. Даниел Вас подава към Родриго. Родриго. Отново центриране към Мичи Бачуай, но много слабо. Просто няма как да мине така. Дай му. Даниел Вас. Пасте към него. Да видим, ще успели той да подаде хубава. Пасът е към Черишев! 85-та минута и Денис Черишев успява да направи резултата 3-2 за нас. Страхотен гол на Денис Черишев. Но погледнете подаването от Даниел Вас. Просто няма какво да кажа. На крака му я сложи и Денис Черишев с едно докосване прави резултата 3-2.
първият си гол до момента за сезона, защото това му е първи матч, който играе. Браво на Денис Чиришев. Но не ме интересува, трябва да вземе този матч задължително. Ето го и последния съдийски сигнал, хора. 3-2 срещу Леванте. Определено ще си играем вече на Ultimate, това няма какво го коментираме. Така е по-интересно и за вас и за мене. Няма да ги биеме, разбира се, всички. Така като гледам, щом Леванте ни се опъват. От 2-0, 2-2 ни прати и накрая 3-2 правиме общ резултат. Мисля, че се получи много хубав матч. Имаха и те удари, имахме и ние. Кой е играч на матча? Луис Алберто, кой друг да е? Кевин Гамерос по една асистенция. Парехо Вас, аз между другото не игра с тази схема. Защо ми излиза тази? Може би защото като съм цъкнал на ултра атакинг или на атак, на атакинг и то се... Да, точно това е. Трябва после да си влезна в настройките и да го оправя. Така че хора, това ще бъде за момента, не за момента, това ще бъде всичко от този клип, от този епизод. Надявам се, че клипа ви е харесал, хора. Мисля, че добър епизод за нас. Две победи, два мача. Обещавам ви вече от другият епизод почваме по три мача да играеме, хора. Следващият ни епизод ще бъде, почваме и Шампионската лига срещу Реал Бетис, Ювентус за Шампионската лига и Вилярреал. Така че, хора, това ще бъде всичко от мен от този епизод. На първо място сме. Така че, хора, от мен. Чао, чао!